Край няма. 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 Как ще казвам, че няма? Няма. Край няма. Тата. Кажи тата. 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 Кажи тата. Ах ти как хвърляш. Ах ти как хвърляш. Кажи тата. Няма ли повече да папкаш? Айде край. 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 Край няма повече. Няма. Няма. Ти си на една годинка, ама няма. Ти си на една ли годинка, мам? На една годинка ли е ден? Как е ден на една годинка? Няма ли да кажеш? Кажи, че си на една годинка, мам. Как е ден на една годинка? Покажи на мама. Как показваш на мама ти пръщите? Браво на тебе, браво, браво, браво. Е така на една. Ай.